днешния ден на избори темата за водите ще претърне в едно политическо говорене. Така че това е някакво островно пространство и се струва в днешния ден. Искам да благодаря на журито и изобщо на целия портал Култура, защото някак си то се срасна с моето всекидневие и да прочета портал Култура се превърна в някакво всекидневно занимание, нещо като пиенето на кафе. Като казвам обаче пиенето на кафе, това да не се приема в принизяващ смисъл, а в много висок смисъл, искам да подчертая това нещо. Относно книгата, ще кажа само две-три изречения, защото съм се убедил, че авторите често пъти изричат най-така неподходящите неща за своите произведения. Ще кажа само, че това е някакъв опит да се размишлява върху проблема за смъртта и умирането, да се преживява тази ситуация. Един опит, който съм извървял съвместно с опита на Достоевски. Едно усилие, което е в някакси в поради самата си тематика незавършено и изисква някакво усилие от самия читател да се проводи цялото това усилие. Така че ако някой желае да се провожда този не особено радостен път, нека да прочете просто тази книга. Струва, мисля, че това за книгата е достатъчно. Ми се иска да кажа няколко думи за този ден на будителите, защото очевидно е, че това е тематика и говоренето за родителите в днешно време е някакво странно неловко говорене. Ние се притесняваме сякаш да говорим за това и по-скоро ни се струва, че говорим за нещо, което е от минало, което има валидност в миналото, но сякаш днес за родители трябва да се говори с много оговорки. И това не е случайно, тъй като нашата демократична така егалитаристка култура до голяма степен прави твърде трудни различаванията. Тя не обича този тип различавания и особено различаването на будители и несъбудени някакси трансни, някаква дълбока нейна егалитаристка същност. В този смисъл на думата аз очаквам скоро да си кажа, че непросветеният човек не е някакъв недостатък, а е просто някакво различие. Както за много други неща се говори в днешния свят. Задавно на мен се струва особен проблем в тази ситуация, именно неспособността ни да различаваме. Неспособността ни да различаваме преминава не само през тази граница между просветеност и непросветеност, но засяга сякаш много по-сериозно сферите на нашето съществуване. Има някакъв императив в нашата култура, който ни пречи да различаваме, защото различаването е и някакво оценностяване. Някакво различаване по ценност. А дали ние имаме право на такъв тип различаване, аз мисля, че ако ние сме откровени със себе си, много лесно можем да видим вътре в самите нас някакви тъмни непросветени места и ние много добре знаем, че те съществуват. Така че това усилие за различаването е свързано и се базира безспорно на някаква осъзната нас със собствена недостатъчност. Затова ми се струва важно да говорим за това различаване. Като някакъв, как да кажа, просветителски жест. Тук вече се казва, че е трудно да се дават някакви дефиниции за просветителство изобщо и за просветения човек. И затова, когато аз се опитам да помисля тази тема, тъй като просветителството все пак се случва между хората, аз си спомних за едно нещо, което съм учал, когато бях войник. Тогава беше много модерна книгата на Кемерон Кларк «Цивилизацията» и никога няма да забравя нейното начало. То звучеше така. Аз, по августиновски, аз не знам какво е това цивилизация, но ето сега стоя еди къде си, еди кой си мозък в Париж и виждам пред мен това, това и това. Аз не мога да дефинирам какво е това цивилизация, но това, което виждам, със сигурност се разбира се цивилизация. Затова аз си спомних за едни свои такива мисли по тогава, когато почина един наш колега, Бог да го прости, професор Иван Стефанов, тогава аз се спомних, че всъщност срещата с такива хора е някакъв особен тип среща. Срещата с такива хора е като някакво специфично влизане в библиотека или в храм. В
когато ние влизаме в библиотеката, ние веднага усещаме едно специфично наше съмрачаване, защото влизаме в нещо, което ни обхваща и нещо, което безспорно ни превъзхожда. Така че ние имаме една такава реакция на смиреност и на примълчаване. След това се поражда нещо друго, поражда се желанието да поведем някакъв разговор. И ми се струва, че това, което ние наричаме просветителство, започва някъде в тази стъпка между нашето замълчаване и нашето желание да започнем някакъв разговор.